В тази кошница имаме бомбоньера на Lindt, която ни е среден вариант. 22 бомбона има вътре като съдържание. Имаме шоколад на Лоренс, който е млечен с мента. Много ароматен, много така добре се усеща ментата. 2 шоколада труфел на Lindt, които са с много течна текстура вътре. Те не са специфичните твърди шоколади, които имаме на Lindt. Слагаме една бутилка уиски, в случая е Bushmills. Много добре седат чаши и заради това специално този сет е с чаши на Bushmills, които дават също обем. Насипни бомбони на Лоренс, които са най-различни видове. Има черен шоколад, млечен, бисквити с бял крем. И вече за напълно завършен вид се слагат насипните бомбони на Lindt, които са от лимитираната серия, не обикновените стандартни, които ги има навсякъде по веригите. Най-различни вкусове са миксирани, млечен шоколад, бял и черен.